Станахме свидетели на едни от най-шокиращите ситуации, едни от най-големите измами в Игри на волята. Защо, според мен, както играчите, така и продукцията носят вина за ситуацията, какво прикриха всъщност от нас? Ще се опитаме да си обясним поведението на Румен Радев тази седмица, защо отиде на битката и как отпадна абсолютно безславно от Игри на волята. Нарочен ли е момчил от продукцията и защо толкова много се говори за него и защо толкова много го нападат? И ще разгледаме и епичната служебна елиминация между Румен Радев, Крум и Мастагарков. Останете с мен, защото това беше една от най-горещите, драматични и интересни седмици в Игри на волята 5. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен, OutcastBG. Изключително много се радвам, че сте избрали да сте с мен, особено на фона на толкова голямото текучество от подкасти, реакции, видеа свързани с Игри на волята. Наистина станахме доста, но благодаря, че отново сте избрали да сте с мен, OutcastBG. В днешното видео имаме изключително много теми, за които трябва да разискваме, затова наистина ще действам направо. Естествено ще ви кажа, абонирайте се, харесайте това видео и коментирайте вашето мнение, защото това определено беше най-скандалната седмица, най-много неща се случиха и най-интересната до тук, най-драматичната. Няма как, разбира се, да не започна с една малко по-странична тема от Игри на волята, а именно това, което разбрахме, че ще има нов подкаст, официален подкаст на Игри на волята. Единственият шанс да се измъкна е да бъда водеща на След игрите. Първият официален подкаст за Игри на волята. Видяхме изключително много различни полярни мнения, като например това. И много съм благодарен, че доста хора също така споменаха канал на OutcastBG в коментарите. Благодаря ви много, че оценявате толкова високо анализите и видеята, които правя. И вярвайте ми, до голяма степен вие сте тези, които ме карат да продължавам да правя това нещо и да го правя с такава страст. Разбира се, имаше и няколко малко по-скандални мнения. Но шегата на страна, до голяма степен съм съгласен с голяма част от вас, които казаха, че имат един генерален проблем с този подкаст. За мен това е една страхотна идея. Личи си, че от продукцията, от Игри на волята са си наели нови хора, които да им движат социалните медии. Вижда се, много повече контент правят, много повече клипчета качват, забавни монтажи. Те се опитват да движат социалните медии, което е нещо добро. Това е начинът да достигнеш повече хора в днешно време. За подкаста бих казал абсолютно задължително, наистина. Много други предавания го правят. Мога да дам за положителен пример австралийския Survivor, където подкаста им наистина гърми. Разликата е, че хората, които са поставени на чело, са наистина хора, които са навътре в играта. Било то предишни участници, било то наистина професионални анализатори, които с години са правили подкасти по темата, анализирали се. Никакъв проблем нямам лично аз с Ивка Бейбе, просто никак не ми се връзва с този подкаст, особено контента, който съм виждал, че прави. Разбирам, че тя има опит с като цяло в видеята, в подкасти, но не ми се връзва. Много по-добре щеш да бъде наистина това, което голяма част от вас казахте, ако бивши участници бяха такива. Защо не надкаст? Те са се доказали. Те са наистина корифеите, те са тези, които започнаха това нещо. Аз ги следя, гледам ги с страшен интерес, слушам това, което те правят. Много по-адекватно ми се струва, да кажем, тяхния подкаст да се превърне като официален. Сега, имало и другия проблем, разбира се, че когато един подкаст е официален на продукцията, това означава, че до голяма степен ще има цензура, до голяма степен няма да има тази автентичност, която хората търсят. И затова хората влизат в интернет, затова YouTube в момента гърми, защото аз, вие, надкаст, който и да е, може да се направи канал и да каже това, което мисли, това, което иска, без да е цензуриран. Затова в момента толкова много падат рейтингите на телевизиите, като BTV, Нова и така нататък. Хората нямат доверие на телевизиите, защото знаят, че има някакви интереси отзад. Зад нас няма интереси. Не зависи от никой, никой не ми дърпа конците отстрани или да ми казва какво да правя. Аз по никакъв начин не съм свързан с продукцията, с играчите, не ги познавам лично. Аз казвам това, което вярвам, това, което виждам. Опитвам се да бъда, разбира се, максимално безпристрастен, но и да казвам 100% от мнението си. И смятам, че това е моята сила, това ме отличава от другите, дори от другите подкасти. Аз съм един от вас фен на играта.
който гори в тази игра, който има желание да прави тези неща и правя този подкаст не за да печеля пари, вярвайте ми, не се печелят особено много пари от YouTube, но защото имам страст в това нещо, харесвам и това нещо и смятам, че точно за това се получава и поне аз така си мисля, надявам се да е така, защото има автентичност, защото аз мога да кажа искреното си мнение, вие може да кажете искреното си мнение, да може да обсъдим това нещо и това е силата на интернет, на YouTube като цяло. Там е проблема с подкаста. За мене нещата, темите твърде режисирани, няма как да се кажат нещата от кухнята, неудобните истини, така да го кажем, няма как да се задълбаят нещата. Дори в първия епизод аз го успях да го изгледам, ами въпросите си бяха написани. Най-вероятно продукцията са минали през тези въпроси, коментирали са и с Ситнилска нещата, които трябва да се кажат или не. Липсва ми автентичността и естественият разговор между хората в този подкаст. И големия проблем. Не спирайте играчите да ходят в други подкасти. Искаме да ги виждаме. Искаме да чуваме от тях това нещо. Ясно е, че имат договори, не могат да казват всичко, но все пак, аз лично и много от вас намираме добавена стойност това нещо. Това е автогол според мен за продукцията. Ще видим, разбира се, как ще се развие подкаста им. Аз им стискам палци, наистина да е успешно, но моите резерви остават. И това, което видях от първия епизод, дори оставам с още повече резерви, колко качествено ще стане като краен продукт. И след това кратко лирическо отклонение се насочваме към първо съботния епизод. Много набързо ще го минем, имаше интересни неща там. На първо място видяхме коалицията на Мудеви при разговора между Румен и Теодора. Всъщност вече започват да имат леки пропуквания между жените. Имаше коментари за това да се гласува евентуално за Ива и за Ситнилска, ако се ходи на елиминации. Румен Радев иска да е капитан, той да коли, той да беси при тях. Но аз съм искрено изненадан как изведнъж той дойде и всичко се промени в това племе. Окей, разбирам коалицията на Мудева с Оряшкова. Това го видяхме още от началото. Не знам, познават ли се, има спекулации, че още отвънка. Не знам, тя ли се познава с Оряшкова или Румен. Не съм сигурен, но окей, ясно ни е, че те ще са твърдо заедно. За съжаление, Оряшкова твърде много се води по чуждото мнение. За мен тя е твърде добродушна, твърде лесно манипулируема. Заради това тя ходи сляпо с тази коалиция. Те едва ли не изкараха Ива като голямата схема джика в племето, което не знам дали е така. Ако е така, наистина адмирация от моя страна, но аз не го виждам. Не виждам как тя влияе на племето, как тя движи нещата в една или друга посока и не виждам с кой точно играе. Окей, може би играе с Ситнилска, там те коментираха коя дърпа конците на другата, но това е само двама човека от едно голямо племе. Така че не виждам всъщност кой успява да контролира и да управлява Ива, че да коли и да беси чак в племето. Но ми направи впечатление, че Момчил вече се усеща, в синхрон става ясно, че той усеща за напрежението и потенциалния конфликт между него и Румен. Много интересно да видим как той ще реагира, дали ще се сниши малко, дали ще се опита да види кое точно го дразни Румен и да не си го показва в крайна сметка, защото никой няма интерес от това те да имат конфликт двамата. Но пък Момчил доста нормално приема нещата и ми харесва, че той някакси не се е взел на сериозно. Колкото и да се опитва да победи, въпреки че чуваме много коментари, че той се е взел твърде на сериозно, аз пък мисля, че е точно обратното. Той е много земен човек и приема нещата такива каквито са. Преди играта за влизане, може да кажем, че това беше един от най-абсурдните залози, които сме виждали. Племето, което не отива на елиминации, има огромен риск всъщност да загуби повече, отколкото ако беше отишъл на номинации, защото в тази игра те можеха да загубят двама човека и не просто да ги загубят, не просто те да напуснат, а да отидат и да подсилят другите две племена. Това е пълен абсурд. Тук риска е толкова по-голям от наградата. А наградата беше просто един единствен човек, само един човек да може да се чуе наживо с семейството си. Колко жестоко е това всъщност? В тази ситуация те трябва да избират само един човек между всички, а другите просто да стоят отстрани и да гледат как те са изпуснали възможност да се чуят с близките си. За мен това е абсурд. Дори наградата е наказание, по мое мнение. Дано да спрат вече тези дуели, защото мен лично ме дразни колко голям е залога и как с едно грешно решение на Тото, дори бих казал,
и ти да изгубиш толкова силната си позиция в играта, да изгубиш цели двама човека. Но в самата битка видяхме Натали срещу легендарната Ваня, може би, по мое мнение, най-добрата жена, която сме виждали в Игри на волята до тук, може би най-близко до победата беше тя, една от най-силните. Нямаше наистина как тази игра да бъде загубена от Ваня, това беше много нейн тип игра, това беше пак трасето с мъкнането на лодката, много кофти игра, наистина много хамалска игра. Но Ваня имаше предимство със сигурност. Естествено въпросителната беше защо нямаше пъзел, при положение, че на елиминацията имаше пъзел. Не знам това с цел да се попречи на Дани ли беше или тук да се помогне на Ваня. Не мога да кажа, но ми направи впечатление, че наистина бяха махнали пъзела. Мисля, че из пъзел пак Ваня щеше да бие, но окей, това си е решение на продукцията. Няма как да ги съдим, но винаги може да се чудим защо. Аз си мисля, че все пак да се подсигурят. Ако Ваня не влезе в Игри на волята All Stars, то какъв All Stars е това всъщност? Без никакви съмнения, Ваня си победи, смаза си я по всички параграфи и аз лично изтискам палци за Игри на волята, защото по време на нейния сезон тя дори се опитваше да играе социално, опитваше да играе стратегически. Да, социалната игра наистина куца. Това е едно от нещата, които трябва да правиш, Ваня, че наистина подготви се социално. Коалициите почва още от сега, за да може да стигнеш още по-напред, въпреки че трето място много достойно за нея. Много интересно, че амазонките в крайна сметка решиха да дадат наградата на Гатю, да се обади на семейството си заради жена му, децата му, което е нещо страхотно, наистина. Мога да кажа, че Гатю в този момент беше в една страхотна позиция, щом другите са толкова склонни да му дадат тази награда, която за всички значи много. Значи, че той е добре прият. Значи, че социално той се намира в добра позиция. Вече го казвам и публично. Вече съм готов да сложа жълтия екип. Аз се чувствам от това племе. Чувствам се амазонка. Чудото се случи. Той беше готов да облече вече жълтия екип. Каза, аз вече съм амазонка. Чувствам се пълноправна амазонка. Така става. Ето, с доброто ти може да го спечелиш. И това беше един страхотен момент, много мил момент, аз много се радвам, че той е успял да се внедри така в племето им. След завръщането на Дени от играта, много скандално, всички се нахвърлиха, обвиниха на синхрони, публично, обвиниха Мастагарков за това, че той толкова много е рискувал Дени. А аз, въпреки че съм голям критик на Мастагарков, много често откривам неговите грешки, коментирам ги и така нататък, тук вече съм склонен да го защитя. Защото ти не си длъжен да пазиш никого. Нормално е да искаш да се съхраниш в играта. Има голям шанс също така да отпаднеш. Ти не знаеш каква е играта. Това все пак Игри на волята е индивидуална игра. Всеки има своята стратегия, всеки има някакъв път до финала и няма как да ме убедите, че Мартин няма стратегия. Това, че той се е предложил миналата седмица, не означава, че той нон-стоп ще ходи на елиминации или че няма никаква стратегия. Всеки има своята стратегия. Така е с Мастагарков. В случая единствено проблема е ако ти парадираш да си някакъв герой, а всъщност се скриваш, което ми прави впечатление в Дунев. Така че Мастагарков, ако се опитва да бъде герой, няма как да бъде герой, естествено, по този начин на игра, но аз лично, като зрител, като любител на стратегическата игра, не виждам проблем в това той да не иска да ходи на елиминация. Тук продължава краха на стратегиите. Мастагарков се чувства виновен и обещава, че следващия път той ще отиде на елиминация. За съжаление, това наистина е греда и крах за нас, всички, които се борим за стратегическата игра. Това е абсурдно решение, ти не знаеш какво ще се случи, не знаеш бъдещето. Така да обещаваш, че ти ще ходиш, не мисля, че е най-разумното нещо на света, колкото и да си уверен в собствените си възможности. Най-малкото ти по този начин даваш възможност продукцията да те прецака. На чистилището, много забавен момент. Изключително забавен момент, когато Радо отиде при Вили и при Никол. Те бяха супер уверени, сега вече ще му смачкаме самочувствието. Вили сега ще го оправи. Ами, всъщност, това е Радо, хора. Това е Радо. Той е пълно перде. Абсолютно на него не му пука кой как го провокира. Вие видяхте неговата реакция. Той е като ледената кралица. Той не мърда, той по никакъв начин не се трогва от това, което му казват. Този човек със сигурност не му пука, пълно перде и тези така игрички по никакъв начин няма повлияят на него. По-скоро, ако играта не е негов тип, той няма да има шанс да влезе, а не толкова, че е сринат психически.
Оказва се, че отново Цвети е златната кокошка, която ще определи всичко в племето на гладиаторите. Там видяхме битката, кой да я прилапа. Естествено, тя ще се остане с Крум и с Калоян, но въпреки това Рълев и Мишо отчаяно се опитаха да я върнат в тяхната коалиция. Няма как да стане, момчета, няма как вие да сте пратили на чистилището и да очаквате тя да се върне да играе с вас. Това не е логично, никой нормален човек не би го направил. Вие сте изгубили нейното доверие. Пробвайте да го спечелите по някакъв начин, а не просто да ѝ казвате хайде играй с нас. Няма как това да се случи. И дори ми се струва много наивно, че Мишо приема, че тя има шанс да играе с тях. Не, няма такъв шанс. И видяхме пък след това разговора и го потвърди с Крум и Калоян, че тя си остава с тях. Но пък много интересно самия Крум как я подучи тя да се опита да ги изманипулира, да се прави, че играе с тях, а всъщност да не е така. Ние видяхме, че това за нея не е комфортно. На нея не е комфортно да лъже, да играе някакви театри, да се опитва да прави това, което ние идва естествено, да бъде двоен агент. Няма как Цвети да бъде такъв. Просто нейната стратегическа игра не е на такова високо ниво. Калоян същото нещо. На него просто не му идва отвътре. Няма как, когато не си такъв човек, колкото и да се напъваш, просто не става. Много шокираща беше така наречената скрита камера, която видяхме между Румен Радев и Мудева. Винаги продукцията намира начин да се добере до всеки един разговор. Слагат микрофони, видяхме, нямаше камера там в стаята, и много микрофони имаше и ние чухме абсолютно всичко. Аз съм шокиран, Румен Радев как се държи като 5 годишно дете. Не мога да го разбера, не мога да го осмисля. Как е възможно зрял човек да се държи така и да казва такива неща? Не знам, аз съм много краен. Кажете вашето мнение за него, но на мен ме прави лошо впечатление. Буквално той се сърдеше като малко дете. Скара се дори с Мудева, тя му казва: човек, окей, не прекъсвай там с момчил ситуацията, която беше на капитанството. Не е окей, не мога да те разбера, защо се ядосваш. Очевидно е защо се ядосва. Момчил го дразни супер много, но тъй като няма някакъв ясен довод или причина да го дразни, по мое мнение причината е, че Момчил се справи добре предната седмица, доказа се. Да, може би до някъде парадира, до някъде е пренавид, коментирахме го това нещо, но за мен това не е повод да го хейтиш по такъв начин и в случая да му завиждаш. Между тази ситуация аз мисля, че по-правия в случая е Момчил, и Румен дори се изложи. Не знам, кажете вашето мнение, ще ми е много интересно. Самия факт, че той използва думи като пиклю, за това, че изпуска нервите си, емоциите го водат в случая. Ние видяхме, дори той не е слезнал да вечеря. Абсолютна драма куин. Не мога да разбера как е възможно това нещо в Игри на волята и да имаш толкова бедствена социална игра. Видяхме каква е причината, чухме я, че е дочул синхрон на Оряшкова, когато тя е говорила. Ние чухме този синхрон на Оряшкова, в която казва, че едва ли не Румен и Момчил са като две деца, които си се карат. Също така тя даде кредит на Момчил за това, че неговата седмица като капитан беше успешна. И това супер много е подразнило Румен. Ние знаем, Оряшкова е близка до тях. Аз не виждам причина това да те дразни, освен ако наистина нямаш тази завист, тези комплекси и така нататък. Жалко за него, защото аз наистина искрено очаквах повече от него. Очаквах да е доста по-адекватен. Социално не се справя. Не знам, на арената те първа ще виждаме какво ще се случи. Естествено, това го коментирахме. Мудева, как бързо си промени мнението за Момчил. Това ми говори, че всъщност проблема не е в Момчил, а в Румен, защото той идва и изведнъж всички виждат колко е нагъл Момчил, как зле се държи и така нататък. Не знам, нормално е, разбира се, аз не опреквам Мудева. Естествено, всяко царство, което е разделено против себе си, няма да издържи, и те са двойка. Нормално е тя да приеме неговото мнение, но това ми говори, щом един човек толкова коренно противоположно си мени мнението, естествено в случая виновника е Румен. Но до голяма степен този конфликт ми показва и доказва защо всъщност продукцията толкова много искаше да вкара Румен. Не виждаме толкова много романтика, колкото виждаме неговия характер. Със сигурност той е такъв типаж човек, който продукцията иска да вкара, за да има конфликти, раздори, да могат да си разчистват сметките по мъжки и така нататък. Не е нормално това поведение, по мое мнение. Нападение и агресия към някои от другите участници без някаква видима причина. Някой да те е натиснал, нещо да ти е направил, само за това, че те дразни. Поне на мен малко така ми пада в очите. Избора на капитанството беше много интересен. Момчил,
започна своята реч преди да гласува и по този начин буквално издразни Румен. Не знам дали нарочно го направи, но ефекта беше видим. Румен не се опита дори да се прикрие колко много го дразни това, което казва момчил, но той предложи Гатю. Едно много интересно решение, което аз смятах, че до голяма степен е добро, защото Гатю в момента се ползва с голямо доверие от всички в племето. Разбира се, Мудева и останалите от нейната коалиция, Румен и Оряшкова, нямаше как да оставят нещата така и те веднага. Разбира се, предложиха Румен да е капитан и другите по-женски я подкрепиха. Въпросът е дали всъщност не си вкарват таралежа в гащите, защото ние виждаме, че Румен е готов да се конфронтира и това потенциално може да е проблем. Много интересно, че пък капитанството на Румен започна с лека критика, с една също реч, в която казва, че капитанството това не означава, че някой трябва да коли и да беси, не означава, че това е мотиватора, всеки може да има глас и така нататък. Не знам, тепърво ще видим как ще се справи той като капитан. От друга страна, Гатю доста разочарован, вече е дори ядосан на амазонките, вече не иска да е амазонка. Това, което казва той, вярно ли е? Той ли е буфер и продължава ли тази женска коалиция? Според мен, коалицията се държи на косъм. Особено това, което чухме, че Мудева и Румен Радев искат да гонят Ива и Ситнилска потенциално. Разбира се, това няма как да се случи по-нататък, видяхме, но това бяха тяхните желания. Но аз смятам, че за Румен е твърде рано да е капитан. Някакси той стана капитан благодарение на това, че Мудева го бутна твърде напред. Малко ми напомня на Елица и Алекса, когато пък той веднага, когато дойде, превзе контрола на племето с помощта на Елица, с нейните жени, които бяха в нейната коалиция. Малко подобна ми е ситуацията. Аз не бих бил съгласен той да е толкова рано капитан, при положение, че той е отскоро в племето, не познава племето, но глас народен, глас Божи. Жените си го избраха. Гладиаторите без никаква изненада избраха Крум, или по-скоро той коалицията му го избраха. Съвсем правилно е те да не искат да пуснат капитанството, да не пуснат Кокала, просто защото те са 3 на 2, с тези 2 вота стават 4 на 2 и тяхната коалиция може да си прати и двамата от останалите на елиминация без проблем. Естествено, Рълев възнегодува, каза, че са имали мъжка дума, естествено тази мъжка дума този сезон, много мъжки думи са дадени и няма да бъдат изпълнени, както виждаме. Рълев се разсърди за това, че не са му дали капитанството на него. Той е прав за себе си, абсолютно. Няма какво да направи в случая Рълев. Все пак адмирации за него, че е силен на арената, само това го спасява. До сега, ако беше някой малко по-слаб в игрите, щеше да си е тръгнал силно, просто защото всеки път, всяка седмица той е на номинация. Мартин от своя страна в началото искаше да бутне Мастагарков капитан, което ми говори, че отново това е неговата стратегия. Ние виждаме в синхроните първите му разделения с Мастагарков, но въпреки това той иска да го сложи като капитан, от една страна, защото Мастагарков му има доверие. Вие видяхте как Мастагарков чакаше Мартин да се върне като верно кученце, няма да тръгне срещу него. А пък ако случайно има елиминации по време на капитанската, това е win-win ситуация за Мартин. Краси отново би от бой, отново не искаше да е капитан, отново не искаше да поеме тази отговорност. Вижте, нямам проблем с това нещо. Имам проблем, когато ти заявяваш, че си голям герой и не си покриваш тези очаквания. Хитро от негова страна, дълновидно, но неговата визитка е, че той ще бъде герой. И когато има разминаване между тези очаквания и реалността, тогава става проблема. Факт, Краси Дунев не иска да ходи на битки. Но за коалицията на Вики, Дени и Дунев, според мен, беше най-разумно някой от тях тримата да вземе капитанството, просто защото ако се наложи, те да могат да се спасат и да не ходят на елиминации тази седмица, не го направиха. Виждаме пък по време на гласуването как Мастагарков продължава да се мазни на Дунев. Не знам, този човек просто не е спрял. Помните, когато се самопредложи да отиде на чистилището да утешава Никол, сега тук отново гласува за него за капитан. Повече от очевидно е каква е неговата стратегия, че той иска Дунев да е по-близо до него, отколкото до Дени, до Вили и така нататък, но това няма как да се случи. Не знам как не го вижда, как не го осъзнава. Това пък от своя страна е ядоса Мартин. Аз виждам логиката в това, което притеснява Мартин наистина, но все пак Мастагарков не е някакъв супер стратегически играч. Ясно е защо го прави. Иска да се хареса на Дунев.
но не мисля, че директно е тръгнал срещу него. Това, че му е престъпил волята, аз не виждам някакъв проблем. Отново виждам някаква такава дълбока стратегия в Мартин, която те първа ще се разгърне, но със сигурност започват все повече и повече двамата да се отдалечават. Видяхме и преди териториалната битка отново, той съвсем публично Мартин го каза, че е разочарован от Мастагарков, но аз отново не виждам толкова големия проблем, защото пък ако Мастагарков беше гласувал за Мартин, тогава той нямаше да има избор и задължително той пак щеше да е капитан, което ми се стори, че не е сигурен дали иска. Когато се стече така вота, когато бяха 2-2, много добре Мартин си обмисли ситуацията. Въпросът задавам и на вас. Предателство ли беше това от страна на Мастагарков? Имате ли го за нещо толкова страшно това, което той направи? Териториалната битка, висящия воин на трасето отново беше позната битка, вълнуваща игра, но отново доста така хамалска битка, много физическа и дори бих казал мъчно за трите племена, но видяхме толкова много конфликти, скандали и ескалиране на напрежение, че няма как да не кажем, че тази игра изкарва може би най-лошото от играчите вътре. Амазонките трябваше да махнат един човек, който да не участва. Те избираха Оряшкова. Естествено след това Ралица ги нахока за това решение, беше разочарована. Но видя се, че те тотално объркаха стратегията. Те не знаеха какво да направят, какъв да е техния избор, защото тези петима човека, които те избраха да са на трасето, не бяха достатъчно добре балансирани. Една от идеите, разбира се, беше да се пратят петте жени да са на трасето и двама от мъжете да редят там пъзела след това. Може би това щеше да бъде по-добра стратегия, но пък щяха ли да могат жените да носят Оряшкова? Видяхме, че те се затрудниха много с мъжете, дори с малко по-леките от тях, като Момчил примерно. Аз честно казвам не виждах някакъв начин племето им да се измъкне от тази ситуация. Поред мен големият проблем беше, че те тръгнаха бавно, не успяха да разгадят точно как да носят човека. Факт, Гатю беше първи, най-тежък, най-трудно, но все пак начинът им на хват, начинът им на качване, на подреждане не беше правилен. По-скоро това е проблема при тях. Не виждам как с друга конфигурация ще да е чак толкова много по-добре. Да, алтернативата с петте жени да са заедно, но аз все още не мисля, че щяха да бъдат по-успешни. Ние ги видяхме, че се затрудняват жените на такъв тип силови изпитания, когато са. Преди играта, да, със сигурност ми направи впечатление, че Момчил се обаждаше твърде много. Ако аз бях на негово място, щях да си трябва да оставя капитана да взима решенията и после да видим какво ще се случва. Той беше много напорист за това Оряшкова да не участва, което в крайна сметка се оказа проблемно, особено когато каза, че той и Румен могат да мъкнат Гатю без проблем. Не се случиха нещата така, затова може би трябва да внимава колко рязко, остро налага мнението си и въобще кога говори и кога не. Ескалацията при гладиаторите беше може би най-голяма. Крум доста се ядоса, доста се изпокараха. Калоян също имаше моменти на така нервни изблици. Пък много странно, на пъзела той заби буквално доста сериозно и добре, че те имаха голямо предимство, защото като нищо можеха амазонките да ги обърнат с това негово забавяне. Той се притесни, ние знаем много добре на пъзели, когато се притесниш, изключваш, мозъкът ти спира да работи и няма как да решиш този пъзел. Все пак той успя да се върне, което адмирации за него. Старейшините според мен играха много умно, много задружно, сплутено, не се скараха, което им помогна. Много добре видях детайлите, те играха с тези чорапи, водни обувки или не знам как им се казва. Така че имаха по-добър баланс на гредата, когато носиха човека също така. Те бяха две жени и трима мъже, точно конфигурацията на амазонките, но се справиха блестящо за разлика от тях. И нямаха проблем с това нещо. Също така на пъзъл ми направи впечатление, имаха си кодови думи за това как да се върти на капачка или както и да е там. Много добре подготвени за тази игра. Абсолютно си заслужиха победата. Румен Радев тук отново не ми направи добро впечатление като капитан, поне на синхрона. Той си наля другите каси, другите не се справиха, падаха твърде много, не успяха да следват темпото и така нататък. Всъщност видяхме, че той също имаше моменти, особено когато носеха Гатю, когато се затрудняваше. Така че всеки имаше своите трудности и за мен тук свършен факт, загубил си. По-добре обедини племето си. И дойде ред и на най-скандалното нещо в тази седмица, в този епизод, а именно измамата. Видяхме, че се е стигнало до изнасяне на храна от резиденцията, на взимане на храна от градината в стопанството,
и най-страшното нещо – внасяне на предмети отвън. Първите две провинения, честно казвам, на мен не ми се струват толкова страшни. Защото, ако наистина не им се дава никаква храна, на тези хора им е много, много трудно да оцелеят, особено на дивата река. И тук идва предложението, защо не им се дават някакви дажби, някакви дребни порциони, които да са изчислени, които да им дават необходимата енергия за деня. За да го няма този проблем, защото ако наистина гладуваш, ти озверяваш, ти спираш да мислиш, ти спираш да бъдеш активен. И нормално да искаш да се докопаш до всяка храна. Дори в Survivor, американския Survivor, сме чували за истории, в които играчите робят по кофите на буклук, на продуцентите, на оператори и така нататък, само и само да намерят някаква храна, защото са толкова гладни. Но ако ти им дадеш някакви минимални порциони, смятам, че нещата ще се подобрят. Мобилният телефон, който е внесен от според тях Ситнилска, не знаем цялата история, най-вероятно си е нейн, за мен наистина е твърде голямо нарушение на правата и на правилата, които имаш вътре. Това може да се използва за огромна помощ за теб в играта. Може да ти се снася информация отвънка. Може, ако си умен, да използваш това нещо за твои дивиденти по огромен начин. Така че аз това нещо го осъждам абсолютно. Не знаем цялата истина, не знаем Ситнилска дали е изцяло виновна. Те изкараха изцяло виновна, знаем предните сезони, особено в трети сезон, когато жълтото племе отново бяха внесли храна, отново имаше другарски съд от страна на продукцията и тогава разбрахме, че всъщност истината не е била цялата. Тогава Александър оправи шкира, той беше виновния, но в случая, доколкото разбрахме, няма само той вина и то дори има хора, които са по-виновни. Както и да е, тук пак няма как да знаем всичко, няма как играчите да ни разкажат, за съжаление, все още. Но Ситнилска беше човек, който беше обвинен, това е нейният телефон, чухме, звъняла е на семейството, имала си някакви проблеми, не знам, с детето си може да се е чувала. Аз съм окей с това да искаш да чуеш детето си, семейството си, но ти си подписал договор за влизане. Окей, може би тя го е подписала и след това са се появили тия проблеми, не знам, но аз вярвам, че може да се намери някакво решение и не това е решението да внасяш неща отвънка. В крайна сметка, това е един социален експеримент, в който дори ти тестваш себе си, тестваш волята си, тестваш това колко би издържал. Ако знаеш, че няма да издържиш на глад, на лишения, на отделяне от семейството, просто не влизай. Ти преценяш ситуацията. Не е нужно на всяка цена да влизаш. Ти не губиш чак толкова много от това нещо, че не влизаш. Няма как да оправдаем Ситнилска. Единствено може да кажем, че цялата истина не е излезнала наяве. Чухме, Ива също е знаела, то си и пролича. Най-вероятно и другите жени са знаели. Ситнилска до голяма степен се опита да ги приклие нормално за това нещо. Това се случи с Александър. Стигна се до там, че тя е първият човек, който е елиминиран от игрите. Все пак аз тук мога да кажа продукцията, да, така е. Има договори. Трябва да бъдат спазвани договорите. Най-малкото, това е социален експеримент, както казах. Това е една игра, в която ти тестваш себе си. И дори зрителите искат да виждат автентичната игра. Не искат да имат скрити неща. Аз не мога, разбира се, изцяло да я осъдя. Не знам целият контекст на това, с кого е говорила, защо, колко е важно и така нататък, но това, което видяхме, не мога да го оправдая по никакъв начин. И ето това е обяснението, защо до тук ние не виждаме добър монтаж от нея. Ние почти не я виждаме в игрите, защото тя е сгафила и е изгонена от продукцията и не виждаме почти нищо от нея. Дори нейният характер не е изграден, за съжаление. Не можахме да видим. Разочароващо, защото аз имах високи очаквания към нея и тя поне в игрите си беше добре, социално беше добре в племето си. Жалко, че така сама се простреля в крака с това нещо. Трябваше ли да бъде изгонена толкова позорно? Трябваше ли да има този другарски съд от продукцията? Да, правилата са нарушени, но аз по-скоро си мисля, че ти дори сам прецакваш себе си по този начин, като вкарваш съмнения. Особено това с храната. Хората и без това се съмняват дали тия хора гладуват и особено сега, след като са видяли, че са взимали от резиденцията, че са взимали от стопанството, хората още по-малко ще вярват, че хората там вътре и участниците гладуват. Това е големия проблем. И аз имам една теория, не знам дали е вярна, наречете го спекулация, наречете го конспирация. Аз смятам, че продукцията си затваря очите за такива неща,
до момента, в който не са разбрали за телефона. Просто защото, когато видиш колко гладни са хората, участниците ти, че нищо не могат да направят, ти си затваряш очите за това, че някой прави някаква контрабанда, че се вкарва нещо, че се изкарва нещо от територията или се яде нещо, което не трябва. Чували сме, че в предни сезони участници са убивали дори дивеч, но не им е позволяван да го изядат. Аз все повече имам тези подозрения. Но тук идва и въпроса как Ситнилска и другите, които вкарват неща, изкарват неща, си мислят, че ще останат незабелязани, при положение, че навсякъде около теб има камери, скрити микрофони, скрити камери и така нататък. Не знам, наивно е, моля ви се. Но всяка една монета има две страни. Няма как да сложим черните очила или да сложим розовите очила и да кажем това е пълната истина. Аз като един критичен ютубър ще кажа, че според мен и двете страни са виновни. Играчите от една страна, защото ти имаш договори, подписваш си, обещаваш си, казваш аз ще хора, ще гладувам. От друга страна продукцията, която виждаме до тук предцаква играчите в сезона на Валю, когато му дадаха нерешим пъзел. Също, защо се разбунтуваха Борис от сезон 3 тогава? Защото и на тях им е бил даден такъв пъзел, в който не е бил решим и те са казали покажете ни как се решава пъзела и това не се е случило. И малко или много тези неща им е дошло до гуша, кипнало им е и си казали ние пък ще се възползваме от това нещо. Ако продукцията беше обективна, ако следваше правилата, ако стриктно ги спазваше, аз щях да съм на страната на продукцията, но в случая тук съм много 50 на 50. Защото когато продукцията гледа да прецака играчите, те пък гледат как да прецакат продукцията. И това се случва. Затова трябва да има едни правила, които да са ясни, а не да се нагласят неща, а не да се дават нерешими пъзели, не да се дават определени битки, за да може наистина да е безпристрастно всичко. И според мен някакси не върви продукцията да бъде този морален съдник, при положение, че те са огромни грешници. Кажете и вашето мнение, ще ми е интересно в коментарите да разбера дали вие оправдавате това нещо да се внася храна отвънка, предмети и така нататък, или всъщност това е нещо, което вие като зрители не уважавате и пада реномето на сезона, на игрите и на играчите. Все пак, аз смятам, че може да се направи компромис, може да се измислят някакви дажби, някакси да се стимулират хората. Аз не знам колко са им дажбите на стопанството, дали им стигат, дали не им стигат, щом си взимат още явно не им стигат, но трябва да се направи така, че да е достатъчно балансирано и да няма пълен глад. Наказанието им, освен че Ситнилска беше изгонена най-позорно, също така ще има директна елиминационна битка между по един воин от племе. Нещо супер интересно, но според мен те тази седмица си бяха приготвили капитанската битка да е елиминационна. Така че тук по-скоро блъв от страна на продукцията, че ги наказват. За мен тази седмица си беше планирана да бъде капитанска битка с елиминация, затова и много хора ги беше страх да бъдат капитани тази седмица. Това, което видяхме, Румен, няма как да не му го признаем, ние сме обективен канал, достойно, пое отговорност, каза капитана, потъва с кораба. Ако кораба потъне, аз като капитан ще го направя, той се жертва. Естествено, продукцията отново не беше доволна, каза как може, ти си отскоро в племето, защо други не излизат, не са смели и така нататък. Не ги разбирам. Няма угодия. Ако пък той не се беше жертвал, щеш да кажа ти като капитан, защо не отиваш и не поемаш отговорност, а трябва жените примерно да ти вършат черната работа или в случая окей, Гатио също искаше. Но малко неконсистентно от продукцията, а и гледат много праволинейно. Това между другото ми направи впечатление в Дени, че тя в момента, тъй като иска да отмъсти на Мастагарков, каквото и Мастагарков да направи, каквото и да каже, за когото и да гласува, това ще е грешка в нейните очи. Но продукцията явно не си харесва момчил, за втори път го нападат, защото той не е искал да се жертва, при положение, че той се е затворил очите, че той не им е забранил да нарушават правилата. Те не са малки деца, няма какво да направи в случая. Не смятам, че момчил е виновен и че той трябва да задължително да скача, при положение, че беше два пъти на елиминация. Аз пък смятам, че той постъпи достойно, той отиде стисна ръката на Румен без никаква злоба. Ако не снимаше злоба в него, той нямаше да отиде и да му стисне ръката и да му каже браво, това беше достойно, което направи. Крумка като капитан също пое отговорност,
смело, достойно, до някъде безразсъдно, може би. Не знам дали аз би го направил. Зависи какъв типаж си. Ако наистина ти си твърде уверен във възможностите си, ако искаш да се докажеш, не виждам проблем да искаш да отидеш, но за мен е идиотско да ходиш всяка седмица, буквално. А пък при племето на старейшините, там вече беше изненадата, Мастагарков отиде, жертва се, Мартин, колкото и да казваше, аз съм капитан, дайте аз ще го направя, личеше, че той не искаше да ходи, не иска да се подлага под риск, да, правилното решение. Ще видим Мастагарков с това негово си желание, дали всъщност няма да си вкара автогол, защото отново емоционално, отново заради това, че се е почувствал виновен, а не знам, може би да спечели точки в племето, се жертва, но дали това няма да му изиграе лош шега, наистина риска тук е много голям и се изправя срещу много силни съперници. Един много интересен дуел се очертава. Един много интересен синхрон на Дени в резиденцията, който ми направи страхотно впечатление, над който много се замислих и си разсъждавах, а именно тя каза: защо Ситнилска би рискувала мечтата да на толкова много хора да влезам в Игри на волята? И аз си казвам, наистина тя е много права. Защо се случва това? И там е проблема наистина. Ситнилска определено заслужаваше да бъде извадена от играта, защото това е наистина много крайно погазване на правилата, нещо, което на всички е ясно, че е забранено. Тя сама е влезнала по своя собствена воля, знае какво е подписала, знае за какво се е съгласила, много добре знае, че това да вкараш телефон е забранено. Но въпрос е защо има толкова много хора, които прибягват до измама в Игри на волята. Това не са малко хора, знаете, от предишни сезони имало е доста участници. Аз имам един отговор, освен глада, освен трудностите, които вече изкоментирахме. По мое мнение, липсва едно нещо на Игри на волята, а именно обаянието, романтиката и страстта на играта е твърде малко. Липсва, дори бих казал, за разлика от примерно предаване като Survivor, което има милиони фенове по света, което всеки мечтае да влезе. Точно за това играчите не могат да си позволят да мамят, не могат да си позволят да се държат неуважително към играта, просто защото те обичат тази игра и уважават. И ние като фенове също държим много висок стандарт над Survivor. Въпросът е дали ние като фенове на Игри на волята държим същия висок стандарт. Особено в последно време, когато ставаме свидетели, че малко или много, може да се съгласите с мен, но продукцията гледа на Игри на волята като една дойна крава, която се опитва да издои до край. И точно затова има толкова много драма този сезон, точно затова има толкова много влизане на хора, излизане, чистилища, някой си отива в бейс игра и така нататък. Защото това е един сериал. Това не е типичното реалити, което сме свикнали да гледаме, в което да, даваш им правила, но все пак ги оставяш и те да играят по тези правила наравно. За да може най-заслужилия да спечели. Това е проблема според мене. Продукцията трябва да се грижи много повече за това си отроче и надявам се да не се случи както други предавания на същите продуценти, като примерно Big Brother, където също дойде момент, в който те искаха да надградят драмата, да има скандали, скандали, скандали и наистина се случи, че нещата станаха твърде много, твърде на нагорно дойдеха на хората и те спряха да гледат, а и ние знаем Endemol, тези, които бяха над тях, казаха, това вече не е окей. Надявам се, че Игри на волята ще успеят да се реализират много повече, ще успеят да се съхранят и да се ценят марката. Много интересно беше обсъждането между амазонките в това какво се е случило, защо играта за тях беше пълен крах. Една от тезите беше, че е трябвало да бъдат двама мъже и Гатио да не участва в тази игра. Окей, може би е така, но аз смятам, че в случая жените имаха нужда от тези мъже, специално в тази игра, защото преди да влезнат мъжете, когато бяха само жени, видяхме, че на подобни игри, силови игри, в които трябва да се влачи, да се вдига нещо, те се справят много зле. Затова за мен най-добрият шанс беше наистина и тримата мъже да са там, просто не се стиковаха, нямаха правилната стратегия. Видяхте, че те тръгнаха, но беше наистина твърде късно. А Гатио прави впечатление, че както беше обичан от всички, в момента той се конфронтира с цялото племе. Видяхте, изпусна си нервите, той е пълен с емоционалност и не знам, аз не смятам, че е редно за Гатио да бъде чак толкова краен. Не можеш да се сърдиш
толкова много да се палиш за такива дреболи, дори да са те обидели, дори да са ти казали, ти може би трябваше да останеш навънка. Това не е лично, това не е лична обида. Не знам, това е проблема при него, че той е твърде емоционален и много често взима, поне в играта, емоционални решения, а не се заслужава да си прецакваш цялата игра заради една единствена игра, която не е фатална. Добре, загубил си. Утре ще имаш възможност да се поправиш. Няма как винаги да си навърха, няма как винаги да те хвалят всички. Рано или късно идват възходи и падения. Трябва да си готов за всичко. Аз смятам, че Гатио знае това нещо от житейския си пример, но не знам защо не може да го приема в играта. Може би твърде много той се опитва да бъде прият от жените и затова се получава този дисонанс между неговото очакване и реалността на моменти, но той трябва да се стегне и да играе играта до край, щом се е хванал. И Мудева е много права, тя му го каза директно. Понякога трябва да загърбиш себе си, понякога трябва да загърбиш егото си. Абсолютно права е. Между другото, това е в семейството, той е семейен човек. Със сигурност той трябва да знае този принцип. За да може да върви едно племе, да може да върви едно семейство, трябва да се правят компромиси, трябва да си готов да оставиш егото в името на успеха на племето или на семейството и така нататък. Няма как иначе да върват нещата. Но след като Мудева каза нещо толкова мъдро и разумно, с което бях съгласен, тя след това каза на синхрон нещо, което пък на мен ми беше твърде абсурдно. Тя очакваше първото нещо, което племето да каже е да са благодарни, да благодарят на нейното прекрасно момче, че той се е бил готов да се жертва за племето. Хич не е субективна, да. И двамата се опитват да бъдат героите в това предаване, в това племе и си личи толкова ясно. Те също, поне Румен, за Теодора до тук, преди да влезе той, това го нямаше. Но по-скоро тя като жена, тя подкрепя мъжа си и тя очаква от другите да го хвалят и да го величаят за нещо, което, окей, друг също имаше желание да го направи. Но със сигурност Румен си очаква това нещо, има нужда от това нещо да си го похвалят, да си го оценят и така нататък. Разбира се, нямаше как Мудева да не захапе и момчил. Имам чувство, че това момче, ако ще да спаси бебе от диви зверове, пак ще му намерят някаква вина там някъде. И аз пък смятам, че това той, което започна да говори, той каза хубави неща за Ситнилска. Това е позитивен човек. Мен това ми харесва. При положение, че племето ти изгуби един човек, загубили сте, племето има нужда от нещо позитивно. И той го прави. А и по този начин показва, че протяга ръка на всеки. Всеки греши. Аз съм тук до вас. Важно е племето. Не виждам никакъв проблем в това, което каза. Не знам. Може би аз гледам с розовите очила или другите гледат с черните очила, но аз смятам, че това беше много балансирано нещо, което да кажеш. Мартин и Мастагарков най-сетне успяха да стоплят взаимоотношенията между тях. Естествено, победите винаги са така добър проводник на положителни неща, положителни емоции. Точно това се случи между тях, но аз все пак още смятам, че всеки един от тях играе играта си много хитро. От една страна Мартин така прощава му, но със сигурност ще му напомни това нещо, ако се наложи. Със сигурност ще го използва, за да може той да се чувства виновен и да му е длъжен. От друга страна пък Мастагарков, той обещава, казва абсолютно, аз не съм играл с някаква стратегия с номинацията си към Дунев, просто се обърках. Не се е объркал със сигурност. Той също се опитва да си играе неговата стратегия, може би доста по-неуспешно, но все пак го има това нещо. Преди елиминационната битка ми направи впечатление, че не знам дали продукцията нарочно показва тези кадри, за да ни подскаже какво има да се случи или просто да ни убеди логически в това, което се е случило, но Крумен Мастагарков определено изглеждаха много спокойни, самоуверени, знаеха, че ще се върнат, а дори да не се върнат, бяха много спокойни. Смятам, че това е най-добрата стратегия, която да имаш, когато отиваш на битка. Да не се пренавиваш, да не се притесняваш, защото ти наистина няма какво толкова много да изгубиш, особено ако ти си уверен. И двамата са супер уверени в себе си. Докато Румен изглеждаше доста по-несигурен, видяхме в синхроните му преди да отидат на играта, дори се разчувства на моменти, някакси може би вътрешно той усещаше това нещо, че се изправя срещу силни съперници и ще му е много трудно да ги победи. Продукцията отново нямаше как да пропусне дежурното така нахокване към момчил, че не е смел, че не е готов да се бори, да води битки, а праща останалите. Но не знам как така забравяха, че той вече е бил на две битки, без да каже нещо, а дори
видяхме в разговора, той казваше, че той иска да ходи на битки. Не знам, става ми твърде банално вече тези постоянни нападки, личи се, че са измукани от пръстите. Надявам се зрителите да не се хващат твърде лесно на тези провокации на случая продукцията. Искрено, когато видях това трасе, се казах, че няма един фаворит и няма един аутсайдер. Доста, поне ми се виждаха на мен равностойни силите в тази битка. Доста минавания, видяхме, че ще има 4. Нямаше пъзел, което разбира се е бонус за мъжете. Това беше просто чиста сила, издържливост, точност. Още в началото последва гав за продукцията, варела на Румен се скъса, а те му дадаха 15 секунди наказание. Защо му давате наказание при положение, че грешката е ваша? Тествайте трасето, тествайте терена. Поне знаем, че тази битка не е презаписана, защото това нещо щяха да го преповторят, ако се наложише. Така че, да кажем, случва се такива неща, но въпросът е да не се случват твърде често тези грешки и проблеми с трасетата, с игрите и така нататък. Мъста Гарков абсолютно и тотално разби останалите. Много добре се представи на това трудно трасе и смятам, че за много хора той се доказа, за мен също се доказа, защото ние не го бяхме виждали така в битка, толкова важна за него, в която той да има възможността да се докаже. Той беше перфектен на арената, браво на него, наистина заслужава адмирациите си, победи и то много силни съперници. Румен Радев пък, за мое огромно учудване, неговия препани камък в случая беше точността, целенето на тези кубове с топките. Аз мислех, че той ще е добър като преподавател по физическо, смятах, че точно точността ще му е една от силните страни, но всъщност да се оказа точно обратното, че тя му е една от най-слабите и по-скоро ми изглеждаше като човек, който мята салфетки в чалготеката. А Крум, макар и с жилетка, макар и да се бавеше доста на плуването, на другите елементи беше супер. Беше си точен, минаваше бързо, показа изключителна сила, защото тази верига, която се мъкнеше, така наречената верига на греха, беше доста тежка за него, като най-нисък, като най-лек. Смятам, че на него му беше много трудно, но въпреки това той се представи перфектно. Въпреки, че в началото той изоставаше малко от Румен, не се отказа, даде газ и успя да го надмине и дори доста така с преднина се спечели. Все пак се надявам плуването да не му изиграе лошо шега по-напред в играта, защото със сигурност ще има още игри с плуване за него, дано да успее да се приспособи достатъчно добре към това. Но Димо наистина беше във вихъра си. Тотално ме разбри, вярвайте ми, смял съм се с глас на неговите коментари. То не беше, че Румен Радев трябва да е като снайперист, че се справя добре на полигона, че Крум е като възрастен германски летовник в Албена. Преди това знаете коментарите към Крум, че е бушмен. Просто за мен Димо внася една много приятна такава свежест, въпреки че понякога шегите му са малко абсурдни. Все пак успява да ни разсмее и това е лъч светлина определено. За една толкова напрегната игра, особено когато има коалиции, когато има конфликти, е хубаво да чуеш малко така свеж и лек хумор от негова страна. Румен Радев, за голямо съжаление, си тръгва без да се е доказал, без да е спечелил нито една битка в Игри на волята. Всъщност това е един уникален прецедент, защото той съумя да влезе в играта без да спечели битка, благодарение на племенния съвет. Смятам, че до голяма степен продукцията си го бутна да влезе, за да може да наблюдаваме, разбира се, драмата, любовта между него и Теодора. Но ето защо не трябва да влизат хора, които не са заслужили влизането си, защото виждаме неговия крах. Факт, той беше смел, можеше да не го прави, но все пак направи го, за което определено заслужава адмирации. Но той се доказа като не толкова добър спрямо останалите, личеше се, че отстъпва от тяхната сила, от тяхната ловкост. Все пак може да кажем, че той имаше и липса на късмет. Не смятам, че той е толкова слаб, но е много притеснително, че си тръгва без да е спечелил индивидуална битка. Пойде сила! Ако някой ден, по някаква огромна случайност, влезна в Игри на волята, това ще е моя личен боен вик. Страхотно е. Страхотно. Браво, момчета. И завършваме този анализ, разбира се, с битката за влизане от чистилището. Радо преди битката каза, че е изключително развълнуван.
Не знам как така го прецени, че е развълнуван. На мен изглеждаше супер спокоен и хладнокръвен. Това е новина наистина. Да видиш Радо развълнуван, това се случва много рядко. Не знам, имам някаква теория, че като че ли това, че вие знаете, той е рекордьор по плуване в ледени води. Може би тези ледени води са направили и сърцето му и емоциите му толкова ледени, така че да не се влияе от нищо толкова много. Битката си беше много пипкава, трябваше си стратегия. Смятам, че все пак жените имаха шанс на тази битка. Не беше твърде тежка, особено накрая имаше пъзъл, който беше перфектен да могат жените да влезнат в играта. Стратегията на Радо беше много правилна. Точно както трябва да се прави, това сме го виждали в предните сезони. Оставяш първата плочка и оставяш разстояние, ако топчето я бутне, да не ти бутне тази първа плочка останалите, защото тогава трябва да губиш време да ги редиш, ами просто оставяш пространство и след това последните ги редиш там. Много логично, смятам, че и Виолета се сети да го направи. Никол обаче не съумя, дори след като иди му и подсказа, той директно и каза: направи така, че ако ти се бутнат плочките, да не падат всички. И въпреки това, тя не го направи. Да, беше вече много назад, но някак си имам чувство, че проблема при нея е и психологически. Не знам дали всъщност чистилището не е изцедило толкова много, но тя показва много слаба игра определено. Няма как да си изкривим душата. Много ми е симпатична, но не виждам как тя с игра може да влезе. Направи впечатление все пак, че на тази игра тази година са им дали доста плочки. Няма проблем, няма риск случайно да станат малко. Видяхте, че са доста плътно наредени и пак успяха да вкарат. Радо изключително много ме изненада, че успя да победи Виолета на пъзел, въпреки че по едно време се изравниха почти на пъзела. Той беше много хладнокръвен, много спокоен. Аз дори не знаех, че той може да реди добре пъзел. Да, факт, това не беше най-трудният пъзел на света, но все пак, ако се паникьосаш, ако си човек, който не може да реди пъзел, това може да ти отнеме наистина много време. Но той абсолютно хладнокръвно дойде, би ги, тръгна си, без дори да се трогне по някакъв начин. Уникално, не знам какво да кажа, наистина. Явно, все пак не може да го подценяваме него. Не е слаб играч, има много сила, много така различни компоненти умее, щом и на това трасе успя да победи жените. Аз съм силно изненадан. Накрая ни казаха една приятна и една не толкова приятна новина. Приятната новина беше, че това беше предпоследната битка за влизане от чистилището. Yes, най-сетне, скоро няма да има чистилище, много се радвам за което. Но лошата новина е, че следващия човек, който отиде там, ще е изключително прецакан. Защото, забележете какъв е формата от тук нататък. Първо, има племенен съвет, на който никой няма имунитет и се елиминира един човек от играта. Един човек бива изгонен. Тогава останалите двама се борят единия от тях да влезе в играта с битка. Смятам, че който влезе в много незавидна позиция. Толкова е лесно Вили и Никол да си направят коалицията, да си обещаят: виж, който и да дойде, махаме го, бием се една срещу друга и каквото се случи. И смятам, че Вили има един огромен, огромен шанс да влезе в играта, защото малко ми е несериозно Никол да успее да я бие. Но това е силно скандално отново. Дори бих казал, че е по-зле от това, което се случи с Цецо, защото все пак Цецо имаше шанс с игра преди съвета да се спаси, докато тук човека, който дойде, няма да има абсолютно никакъв шанс. Всичко ще е извън неговия контрол и ще е много интересно да видим поне социално как този човек ще се опита да убеди другите, че трябва да оставят него. Не виждам много шанс за него, но е и важно кой точно ще прати Радо, защото има огромен шанс това да е Цвети отново, горката, но има известни шансове и да прати някой силен конкурент и съперник от мъжете. Да видим, ще е изключително интересно. Много ви благодаря за това, че отново бяхте с мен и за безценната ви подкрепа. Останете с канал на OutKastBG и бъдещите видеа и анализи, които предстоят. До нови срещи!